Бъдни вечере. В очакване на Рождество. По-различна Коледа, но въпреки всичко най-чаканият ден в годината. Вижте и другите водещи теми в посвета у нас днес. След продължили 10 месеца преговори, Лондон и Брюксел постигнаха търговско споразумение. Намалява броят на пациентите с COVID в болниците у нас. Макар и бавно, макар и колебливо, ние продължаваме да се движим надолу. Човечеството се изправя уверено и победоносно срещу битката в COVID. Ваксините идват. Докъде стигна дядо Коледа, какъв е маршрутът му и кои желани подаръци носи? Освен желанията за играчки и устройства, имаше много надежда за повече време с родителите, време в което да правят всичко заедно. Пазете се и бъдете здрави! Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на Бъдни вечер. Аз съм Даниил Михайлов. Християнският свят е в очакване на Рождество Христово. Българският патриарх Неофит оглави тържественото богослужение в катедралния храм Св. Александър Невски. Празникът тази година е по-различен. Събраха ли се много хора? Въпрос към Зоя Велинова. Добър вечер, Зоя. Добър вечер на всички. Наистина днешното богослужение беше по-различно, защото заради пандемията дойдоха по-малко хора. Мнозина гледаха ефира на БНТ, където то беше пряко излъчено. И така тържественото богослужение приключи преди близо 2 часа. То беше отслужено лично от българския патриарх Неофит в съслужение с български епископи и свещеници от нашата православна църква. В словото си патриарха говори за зараждането на Божия син, за библейските събития, станали преди повече от 2000 години в Витлем. Ето какво каза още той пред миряните, дошли в храма. Нека нищо да не смущава радостта ни днес, защото в тази пресветла нощ изгрява надежда за целия човешки род. Нека временните трудности и изпитания не подкопават вярата ни, но да преминаваме през тях с твърдост и с благодарност към Бога за всичко, с кротост и смирение пред Божията воля. Благословена да бъде празничната трапеза на Бъдни вечер във всеки дом. Честито Рождество Христово! Тържественото богослужение, което казах ви вече приключи, протече при много строги мерки за сигурност. Хората бяха на разстояние един от друг, задължително носеха маски. Попитах хората, дошли в храма, помага ли им вярата в тези трудни времена. Ето какво ми отговориха. Това, че вярвам в Господ, не само ми дава вяра в бъдещето, вяра в доброто в хората, че човек, ако наистина иска, има желание сам за себе си, може да променя себе си към по-добро. И мисля, че тази ситуация от една страна сполучи всички да се обърнат повече към ценностите и към духовното. Без вяра човек е нищо. Загубен е от всякъде. Какво ви носи вярата? Носи ми спокойствие, свобода, усещане за сигурност. И така, в този час, събрани около постната трапеза, семействата наистина са обединени. Използвам случая да пожелая от името на нашия екип много здраве и благополучие към всички, към вас, колеги. Зоя Велинова от тържественото богослужение в катедралния храм Свети Александър Невски. В празничната вечер и доза оптимизъм, макар и малка, по темата COVID-19. Положителни са вече тенденциите в разпространението на вируса, като почти двойно повече са излекуваните за последната седмица в сравнение с броя на новозаразените. Оптимизъм носи и очакването до края на март да има одобрени поне 3 или 4 ваксини срещу COVID-19.
До края на януари се очаква у нас да пристигнат поне 100 000 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech, достатъчни за около 50 000 души. До две седмици одобрение може да получи и ваксината на Moderna, след което ще има допълнителни доставки и от нея. Очакваме на 26-ти първото количество от близо 10 000 дози да бъде доставено в страната. Според министър Ангелов, началото на вакцинацията дава оптимизъм за справяне с епидемията. Човечеството се изправя уверено и победоносно срещу битката в COVID. Ваксините идват. С тях ние ще преодолеем, може би, едни от най-тъмните страници в съвременната ни история. Надеждите са до края на юни компаниите производители да успеят да осигурят количество от ваксините, достатъчно за нуждите на всички страни в Съюза. У нас вакцинацията ще започне на 27 декември с медиците на първа линия. След поставяне и на двете дози от ваксината ще се издава удостоверение за извършена имунизация. За момента ние сме заложили този документ, който беше разработен от Европейската комисия. Той не е окончателно прият, но сме взели максимално близко до него, за да може, ако в бъдеще има общо европейски, той да е приравнен и нашия към него и да служи за всички останали страни. Намалява процентът на заетите легла с COVID пациенти в страната, което бе отчетено като добра тенденция заради наложените мерки от здравния министър. Вече сме на трето място в Европа по смъртност и на 17-то по заболеваемост. Макар и бавно, макар и колебливо, ние продължаваме да се движим надолу, това, което търсихме като ефект от мерките. Преди брифинга, Националният оперативен щаб и Вакцинационният щаб се срещнаха с премиера Борисов. Мерките, колкото и да бяха либерални и са либерални, бяха точни и поставени на точното място. Средната заболеваемост в страната вече е под 500 на 100 000 души. И антигенните тестове присъстват от днес в информационната система. Ето какво показват данните. От общо направени близо 7 000 теста, 5242 са PCR, антигените 1703. Положителните от общо 1615, 1372 PCR теста и 243 антигенни са се оказали позитивни. Или 85% от новите случаи са доказани с PCR тестове, 15 на 100 с бързите антигенни. Общо 23,3 на 100 от всички тестове са положителни. На вечерието на Коледа медици от различни COVID-отделения в страната ни изпратиха своите видеопослания. Какво ни казаха с тях, разказва Майя Димитрова. Нощта, в която животът се ражда. И тези, които и тази вечер се борят, за да го съхранят. Ние имаме много работа и ще имаме много работа да преборим невидимият враг. Нека да бъдем по-добри през следващата година. Вечер на смирение и топлота, в която забелязваме добрите думи. Желая една бавна, спокойна, щастлива, любвеобилна година. Търпение и борбеност, за да се справиме с тази пандемия. Много здраве, щастие, късмет и любов в дома на всяко едно семейство. Бъдете здрави и се пазете. Излишната паника ни не натоварва повече, нямаме нужда от нея. Така че пожелавам на хората да са спокойни. Да пазят здравето на своите близки и да ценят своето. Пазете се! Тази нощ сме опаковали надеждата. И е хубаво, когато има на кого да я подарим. Весели празници! От екипа на COVID-отделението, болница Пирогов. Дано да сме се справили добре! Добра новина за българите, които бяха блокирани във Великобритания или поне за част от тях. На вечерието на Рождество Христово все пак успяха да се приберат за празниците. На летището ги чакаха екипи на РЗИ, които трябваше още при слизането от самолета да им направят бързи антигенни тестове. Татьяна Йорданова, сега включваме с още информация. Добър вечер, Таня. Част от българите се прибраха. Какво обаче се случва с останалите, тези, които бяха планирали да си дойдат с спрените полети от Великобритания?
Здравейте! Дани, както и ти каза, част от българите, които веднага след падането на забраната за полети между Великобритания и България успяха да хванат самолетните билети, да хванат самолетите, които авиокомпаниите пуснаха извънредно към България, вече кацнаха тук. В очакване сме обаче на двата самолета, в които има българи, които са заявили желанието си в посолството в Лондон да получат някакво съдействие. В по-късните часове очакваме и тяхното кацане. Така, след двудневна блокада на полетите между България и Великобритания, днес на летище София кацнаха 8 самолета от острова, плюс един в Варна и един в Бургас. При кацането на самолета екипи на РЗИ посрещат пътниците с бърз антигенен тест. Ако той се окаже положителен, то пътникът трябва да изтърпи 14-дневна карантина. Ако е отрицателен, карантината е 10-дневна. Но повече за процедурата по тестването чуйте сега от главния държавен здравен инспектор. Трябваше спешно да направят екипи, които да поемат 24-часово дежурство, при това на двата терминала на летище София, но ще се справим и вероятно ще има забавения, за което се извиняваме на хората, ама те така ли иначе 3-4 дни спаха по летищата. Тук предполагам, че в рамките на час, час и половина ще може да обработим един самолет. Ние посрещнахме част от пътниците, на които вече им беше направен бърз антигенен тест. Те бяха щастливи, че все пак са се прибрали за празниците и малко разочаровани, че след Нова година, поне до 3 януари, ще трябва да стоят вкъщи. Чуйте какво казаха те за процедурата по тестването. По-бързо, отколкото очаквах, но беше в автобус цялото тестване. Следователно всички бяхме близо един до друг. Много добре беше организирано, аз лично съм доволен. По информация за по света и у нас, посолството ни в Лондон е уговорило преференциална цена за България Ер за майки с деца, които бедстват в момента на границата. Те трябва обаче да се свържат с консулската ни служба в Лондон. А от посолството в Лондон поясниха, че продължават да приемат обаждания и ако линията е свободна, това означава, че всички оператори са заети. Благодарим ти. Под карантина, но поне вкъщи, Татяна Йорданова за възстановените полети между България и Великобритания. Част от българските международни шофьори към този час вече преминават прохода през Ла-Манша, но заради дългите колони процедурата е бавна. По информация на посолството ни в Лондон, до края на нощта повечето български превозвачи ще са преминали границата. Опашките се образуваха заради липсата на координация между френските и британските власти. Френските гранични служби изискват всички шофьори да имат отрицателен антигенен тест, но британците нямат физическа възможност да направят толкова тестове за кратко време. Вчера към 21 часа българско време първите тежкотоварни камиони започнаха да преминават през Дувър. Преминаването се случва единствено и само след негативен резултат на така наречените бързи тестове. Самата опашка, която върви по магистралата, е единствено и само от 500 камиона. Останалите камиони са отбити на буферни паркинги, до които екипи все още не са стигнали. Проблема на прохода остава. По наши изчисления, поне още между 48 и 72 часа ще бъдат нужни, докато се изтегли цялата натрупана опашка до момента. А цялото това нещо, което се случи, беше абсолютно безумие. И дълго чаканата новина от Стария континент. След продължителни и трудни преговори Европейския съюз и Великобритания успяха днес окончателно да договорят търговско споразумение помежду си. Преходният период след Брекзит, припомним ви, изтича на 31 декември. Брюксел и Лондон определиха сделката като историческа и балансирана. Какво следва от тук нататък? На пряката ни линия сега е кореспондентът ни Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какво се разбраха двете страни? Добър вечер и от Брюксел. 4 години и половина след като британците решиха с референдум да напуснат Европейския съюз и малко след края на транзитния период, днес най-сетне има и търговско споразумение, което трябва да влезе в сила от 1 януари и по този начин дава малко повече сигурност и надежда за по-малко хаос по границите, такъв какъвто виждаме в момента. Урсула фон дер Лайен каза днес, че Брексит е вече зад гърба ни и ще гледаме в бъдещето. Всъщност двете страни договориха нещо повече от търговско споразумение с нулеви мита и нулеви квоти. Те договориха партньорство в много области. Успяха включително да намерят компромиси по спорния през последните дни въпрос за риболова. Великобритания, за съжаление, обаче реши да напусне програмата Еразъм. Чуйте какво казаха фон дер Лайен и Борис Джонсън.
Първо, конкуренцията в нашия единен пазар ще бъде лоялна и ще остане такава. Правилата и стандартите на Европейския съюз ще бъдат спазвани. Имаме ефективни инструменти за реакция, ако лоялната конкуренция бъде нарушена и това се отрази на търговията. Второ, ще продължим да си сътрудничим във всички области от взаимен интерес, например в борбата с климатичните промени, енергетиката, сигурността и транспорта. И трето, успяхме да осигурим абсолютна сигурност за следващите 5 години и половина за риболова. Сключихме широкообхватно споразумение в канадски стил за свободна търговия между Великобритания и Евросъюза. То ще защити работните места в тази страна, ще позволи британски стоки да се продават без мита и квоти на европейските пазари и ще направи възможно нашите компании и износители да правят още повече бизнес с нашите европейски приятели. Британските закони ще се куват само в британския парламент, ще се тълкуват само от британски съдии в британски съдилища, а юрисдикцията на Европейския съд ще приключи. За да стане факт търговското споразумение, то трябва да бъде одобрено от британския парламент, от Европейския парламент и от държавите членки. Британският парламент вече изяви готовност да направи това вероятно на 30 декември. По-проблемен е въпросът с Европейският парламент, който заяви, че няма да има време да прочете и ратифицира това споразумение. Така че има вероятно споразумението временно да влезе в сила до края на февруари и през това време да бъде ратифициран. Но утре пък посланиците на страните от Европейския съюз се събират тук в Брюксел, за да го обсъждат. Да си благодаря ти, Десислава Апостолова, за търговското споразумение между Лондон и Брюксел. Светът посреща Коледа под знака на ограниченията срещу пандемията. Папа Франциск ще отслужи традиционната литургия за бъдни вечер онлайн, без богомолци и по-рано заради вечерния час в Италия. 85-годишният палестински президент Махмуд Абас няма да присъства на традиционната меса в полунощ във Витлеем, родното място на Исус Христос. А в трудната за всички 2020 година инициативата Българската Коледа преобърна живота на 4-годишната София от Бургас. Детето е с пълна загуба на слуха и само със специален апарат успява да чува звуците около нея. Със семейството и ни среща Давид Сукнаров. Малката Софи се ражда без никакви осложнения. Поведението на детето обаче започва да буди тревога, след като не реагира на шум. След няколко прегледа родителите и разбират за нейната диагноза. София диагностицираха годинка и 3 месеца с нервно-сензорна загуба на слуха, двустранна. Разбрахме по това, че около 7-8 месец спря да се обръща на шумове. Обикновено децата по това време всичко ги стряска, особено когато спът. Тя беше прекалено спокойна. Следва процедура в столичната ВМА, където поставят първият кохлеарен имплант на детето. София започва да чува звуци. Родителите и за трета поредна година участват в Българската Коледа, откъдето получават средства за скъпоструващите консумативи за апарата. Днес София дори може да изговаря думи. Любимите и най-често използвани думички е, че не работи, благодаря, съответно дай. Ето мляко, защото много обича да пие мляко. Семейството на София вярва в коледните чудеса. Надяват се и скоро да се сбъдне тяхната най-голяма мечта. Ми да чум да говори като човек, а не като бебенце. Това си пожелаваме. Цялото семейство за този момент чакаме. 4-годишната София иска да стане балерина. Отскоро ходи на тренировки. С нетърпение чака пандемията да приключи, за да се върне отново в танцовата зала. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. БНТ ще излъчи 18-то издание на празничния спектакъл Българската Коледа утре вечер в 20 часа. Тази година мотото на кампанията е заедно за децата с хронични заболявания да превърнем надеждата в реалност. Благотворителната инициатива се провежда под патронажа на президента Румен Радев. А днес той написа във Фейсбук: нашият ангажимент към децата на България може да се реализира само с усилията на цялото общество. Под думите на държавния глава, Българската Коледа е национална кауза. Убеден съм, пише президентът, че и тази годишното издание на Българската Коледа ще докаже, че благородството и съпричастността са сред най-ярките добродетели на българите.
Въпреки тежките дни, Коледа идва и е време за спокойствие и за дни с семейството. Това каза самият дядо Коледа преди да се отправи на голямата си обиколка около света. Никой няма да бъде изоставен. Родителите трябва да обърнат специално внимание на децата и младежите, защото годината на пандемията беше трудна и за тях. Много деца ми го казаха. Освен желанията за играчки и устройства, имаше много надежда за повече време с родителите, време в което да правят всичко заедно. Желая на всички много щастлива и мирна Коледа. Пазете се и бъдете здрави! След това добрият старец потегли с вълшебната си шена и своя верен елен Рудолф. В празничната нощ той ще раздаде подаръци на всички добри и послушни деца по света, които го очакват. Тази година той нямаше много посетители в Лапландия заради мерките срещу епидемията, но подаръците са подготвени от верните му джуджета. А маршрутът на шената на дядо Коледа и тази година следи Северноамериканското военно-въздушно-космическо командване. Така, децата ще са наясно кога ще си получат подаръците в коледната нощ. Това става благодарение на стотици доброволци от военно-въздушната база Питърсън в щата Колорадо. Традицията датира от 1955 година, когато вестник публикува реклама с телефонен номер на добрия старец. Номерът обаче се оказал на континенталното военно-въздушно командване. Въпреки грешката, военните отговаряли с удоволствие на питанията на децата къде се намира дядо Коледа. А от външното ни министерство увериха, че дядо Коледа е снабден с всички необходими предпазни средства и е вакциниран. Освен това, за него не важат ограниченията за влизане в държавите и задължителната карантина. Така че бъдете спокойни, ще донесе подаръците и тази Коледа. Желаем ви топло посрещане на Рождество. Светла празнична нощ. Довиждане.